Сдружение Спортен клуб Савич представя проекта «Мост към разбирателство». Целта на проекта е да насърчава равенството и толерантността между половете сред младите хора в България, използвайки спорта и активното общуване в интернет. Проектът включва обучение на делегати, които ще действат като вдъхновители и мултипликатори сред своите връстници, информационни кампании, онлайн кампании с визуални послания и канали, популярни сред младите, както и кампании в училища и демонстрации на спорта като средство за превенция на агресията и справяне с дискриминацията. Целевата аудитория на проекта са млади хора на възраст между 15 и 29 години, с фокус върху младежи от областите София, Пловдив и Бургас. Планира се включването на младежи, които са били обект или проявявали нетолерантно поведение спрямо противоположния пол, както и младежи в неравностойно положение. Казвам се Кристина Николова, световна шампионка във воен спорт кикбокс. Целта ни е да няма дискриминация, да се осигуряват равни възможности за развитие на мъжете и за жените. Обръщам се към младите хора. Спортувайте. Физическата активност е много важна за всеки. Спортът е здраве. Нашата мисия е да създадем устойчива младежка общност, която разбира и цени равенството между половете, като се възползва от мощта на спорта и съвременните комуникационни канали. Повече информация и как да се включите може да намерите на нашия уебсайт. Проектът «Мост към разбирателство» се осъществява с финансовата подкрепа на Национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта за 2023 година, Министерство на младежта и спорта.